Застрояване, предназначение и изисквания. Това е темата по повод следния имотен казус. Здравейте, желая да закупя поземлен имот, след което да започна процедура за урегулиране на имота с цел изграждане на еднофамилна къща вила. Задължително ли е писмено съгласие от всички съседи, за да се приеме проектът? Благодаря. Моят кратък отговор, както виждате, е не. Нужно е да има ПУП, да са спазени отстоянията до съседните имоти. Съгласие ще ви е нужно само ако вашата къща или вила я строите при свързано ниско строителство. Но нека да навлезнем в дълбочина по темата и да засегнем някои важни въпроси, някои важни теми относно темата на днешното видео: застрояване, предназначение и изисквания. Предназначението на поземления имот се определя с ПУП. Съгласно член 8 от ЗУТ, промяна на предназначението с цел застрояване се извършва въз основа на влязъл в сила ПУП. Аз неведнъж съм ви разказвала в видеа, които съм правила, а също и така подробно в цял модул с няколко теми в моето обучение. Най-общо разказвам за ПУП и въобще засягам важни теми, но тук в темата сега искам да ви обърна внимание на някои важни въпроси, свързани с застрояването, предназначението и изискванията. Без промяна на предназначението може да се строят обекти, чието функции са съвместими с предназначението им. За земеделски територии става въпрос, за горски, за защитени, като се спазва ПУП или се изисква виза за проектиране, която пък се издава от главният архитект на съответната община. С ПУП се урегулират улици, квартали и поземлени имоти за застрояване. По отношение на земеделските земи, при промяна на предназначението на земеделските земи за неземеделски нужди, съм ви извадила тук нормативната уредба, къде е засегната. Трябва да видите Закон за опазване на земеделските земи, Правилника за прилагане на Закона за опазване на земеделските земи, тарифата за таксите, които се заплащат при промяна на предназначението на земеделските земи, една наредба 7 за правила и нормативи за устройство на отделните видове територии, устройствени зони. Вижте и ЗУТ, член 131, където е разяснено кои са заинтересованите лица. Това са собствениците. Тези хора, които носителите всъщност на ограничени вещни права, концесионерите според данните в имотния регистър. Една особеност тук съм ви споделила, че в 3-годишен срок от датата на влизане в сила на решението за промяна на предназначение е нужно да бъде входирано заявление за одобряване на инвестиционни проекти и издаване на разрешение за строеж за изграждане на обект. И срокът за започване на строителство е 6 години от датата на влизане в сила на решението. Вижте още информация в кадастъра, дала съм ви този линк. Вижте, там има още подробна информация по отношение на това как става промяната, какво е нужно за промяна на предназначение на земеделските земи. Да поговорим малко, разбира се, най-общо за граници и строителство. В регулираните поземлени имоти регулационните линии са граници на имотите. Границите на тези УПИ-та могат да се променят с план за регулация само със съгласието на собствениците им, което трябва да е изразено с заявление и предварителен договор за прехвърляне на собственост с нотариален акт с заверени подписи съгласно ЗУТ. Строителството в тези УПИ пък се разрешава след представяне на окончателния договор. Копия от влезлите в сила изменения на ПУП се извършват служебно от общината към агенция по кадастър. Какви са изискванията за поземлените имоти? Те трябва да отговарят на определени изисквания, като минимални размери за лице и повърхност, което е съобразено с устройствената зона, в която попадат. Ако нямат нужните параметри, могат да се обединяват в един общ имот, ако са собственост на едни и същи лица. Може да се образува един урегулиран поземен имот и от имоти на различни собственици, ако има заявление, което е с нотариално заверените им подписи, в което се определят и съответните идеални части на всеки съсобственик от новообразуваното УПИ.
В член 19 от Закон за устройство на територията са дадени размерите, така че вижте ги там. Размерите, които са за ниско жилищно строителство, свободно или свързано в два имота. Тук може доста така да се поинтересувате. В ЗУТ има доста неща, които може да прочетете. Аз малко по-надолу ще ви дам някои основни моменти, които може би представляват интерес въз основа на въпросите, които получавам от вас в imot.godes.bg и в щебетовска.com, за което ви благодаря и се надявам да съм ви полезна. И така, нека да продължим. Начинът на застрояване в съседни поземлени имоти е свободен или свързано застрояване. Свързано ниско застрояване се допуска при наличие на нотариално заверено писмено съгласие на собствениците на съседните УПИ-та. Сградите на основно застрояване се застрояват свързано само на страничните имотни граници, като калканите се препокриват напълно. Характера на застрояване пък се отнася за височината на сградите, както е отбелязано в ЗУТ. И ниското застрояване е до 10 метра, средното е до 15 и високото над 15 метра. И така, както обещах, ето още полезна информация по темата от ЗУТ. Тази информация ви я давам като ориентир, за да влезнете и да четете. Но тук съм ви извадила най-важни така по тази тема сега, за която правя това видео, членове. В член 24 от ЗУТ вижте как се определя височината. Там пише за котите, стрехите и така нататък. От 31 до 35 член в ЗУТ е дадено разположението на сградите на основното застрояване. В раздел 5 член 36 пък може да се запознаете и да прочетете за отклоненията на застрояване. В член 37 алинея 4 пише за паркингите и гаражите, а в член 43 как се паркира. 38 член от ЗУТ вижте за промяната на предназначение на апартамент какво пише. В раздел 7 член 41 и 2 пише за допълващото застрояване. В 46 член, който е в сила от 21 година, пише за второстепенните постройки. Но за да се информирате в пълнота, както тук на слайда съм ви написала в това видео, в пълнота е нужно да прочетете още от закона, тъй като за второстепенните постройки не трябва разрешение за строеж и одобрение за инвестиционни проекти, но за летните кухни е нужно разрешение за строеж и така нататък. В член 48 пише за оградите. И вижте една наредба номер 8 от 14 юни 2001 година за обема и съдържанието на устройствените планове. Тази наредба е доста интересна. Там има в край схеми, разни означения, цветови. Може да погледнете, за да се ориентирате какво, къде, как означава в една схема, като видите. И така, уважаеми дами и господа, за сега това е по тази тема. Благодаря за доверието и отношението, което получавам от вас в щебетовска.com и в моите медии в YouTube, тук в TikTok, където отскоро правя по вашите имотни казуси кратки видеа и виждам, че те са ви полезни. Благодаря.